Администрацията на президента бе подготвила декларация, посветена на борбата с корупцията, но нито една партия не я подписа. Президентът заяви, че има криза в държавността и тя засяга националната сигурност. Той е настоял да се създаде парламентарна комисия, която да разследва дейността на антикорупционната комисия. Ако българите искат да имат достоен живот, трябва да възпитат своите политици да живеят само от заплата. А за да стане това, са нужни решителни и безкомпромисни действия по разкриване и разследване на корупция. Председателят на БСП Корнелия Нинова, излизан от сградата, заяви, че е станал свидетел как се брани статуквото с зъби и ногти. Не се прие да има поправки или нов антикорупционен закон. Няма как в контекста на обсъждане от 15 човека да се постигне съгласие терминологично, семантично и по съдържание. Сложният текст наистина за декларация по-скоро беше с внушения и заключения, които не кореспондират наистина с реалностите, които по-скоро отговарят на нечии политически интереси. И аз ще припомня, че самият член на БСП за България каза, че господин Янков, че президентът е свикал консултативния съвет по поръчение на госпожа Нинова. Трябва да призная, че дори госпожа Нинова накрая гласува да не излезем с общо становище. На заседанието не присъстваха представители на антикорупционната комисия. Припомним, че председателят и заместник-председателят ти са заместени в скандала.